Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Любослав Кочев пита дали платиха от Мерцедес на Росберг, за да се оттегли след края на 2006 година. Щеше ли да бъде борбата между него и Хамилтън по-интересна? Честно казано, аз не мисля, че Мерцедес изобщо бяха наясно с решението на Росберг да напусне Формула 1 веднага след като спечели световното титло. Даже Тото Волф в немалка степен беше силно разочарован от това, че пътувайки заедно с Нико в самолета, говорейки си, и след края на сезона пътуваха до Куала-Лумпур за едно събитие на Петронас, които са основния спонсор на Мерцедес, и буквално седейки един до друг в бизнес класа, Росберг не е информирал Тото за това, че е до тук и че само след 4 дни ще обяви, че в крайна сметка слага край на кариерата си. По никакъв начин не мисля, че Мерцедес са направили каквото идея, за да дадат, как да кажа, възможност на Хамилтън да остане самичък в отбора или нещо подобно. Напротив, мисля, че Росберг взе сам със своето решение. Сега причините са много дълбоки, много интересно развитието изобщо на взаимоотношенията между Росберг и отбора, още от времето, в което той беше съотборник с Михаел Шумахер. След това с Хамилтън, това, което стана в Абу Даби в последното състезание, което Хамилтън умишлено буквално затваряше Росберг, евентуално да бъде изпреварен от Фетел и така натам. Тези неща винаги имат значение, но подговаряйки нали, пряко на въпроса, не, Мерцедес нямат абсолютно, според мен никога не са имали подобна идея да плащат на Росберг. Да, окей, после Валтери Ботас имаше съвсем по-различна роля през следващите години при Хамилтън, но това проистичаше вече от събитията между Хамилтън и Росберг и в предходните няколко сезона. Тото Волф мисля, че подреди отбора много по-хармонично за резултатите, които искаше да постигне. Така че това е, което нали, може да се каже по въпроса и мисля си, че решението си беше изцяло на Росберг. Пак казвам, има много причини за него, много е интересна темата, много е дълга, но той просто не искаше да даде шанс повече на Хамилтън никакъв да се борят заедно. Още това проистича от годините им заедно в картинга, след това в Формула 3 и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.